Това е Джина. Тя облича хората да се снимат в реклами. Има Samsung с 8K резолюция, за да вижда режисьора цвета на копчето. Да, ако и ти си по детайлите, вземи Samsung Galaxy S20, S20 Plus или S20 Ultra с Total Plus и до 200 лева отстъпка. От мрежата с два пъти сертификат Best in Test.